че и какво става с тях? Да дойде да го сподели. Ти се стремим в свидетелство. Ела да чуем. Брат, също да. Елай си. Кажи. Мир на всички, като Исус. Снощта имах много силно главоболие, което беше за 10 или 12 дни, вече продължаваше да си спомня. Аз страдам от главоболие в вече. И по време на службата усетих леко облегчение, но продължи главоболието. И тази сутрин се събудих, беше доста намаляло и до към 11 часа съвсем изчезна. Колко години казваш? 20. Слава на Бога! Мигрена е какво не знаеме, но благодарим ти Боже за неото изцеление и освобождение в името на Исус. Бъди свободно от имущество. Я да чуем, брата, какво ще каже, брата. Значи аз вчера стана много силно, някои хора, които бяха на Бачо Киро, го видяха това нещо. Каже, между другото, съм сложил част от клипа, съм сложил в интернет, който иска може да види какво стана. Яки да скажи, брат. Значи, вчера бях условен, имах духа проклятие в моето семейство, смъртен дух, но до мен назад са умирали. Мои природни ялоци, нали, така нататък, имаше кръвен завет. За мен е просто кара бях освободен. Искам да кажа, че е нещо. Бях все едно разговарял. Буквално все едно съм човек. Разговарял. Нищо не ти няма за това. Искам да се мене сърце, просто вярвайте и вижте, че се тази сега, защото ние сега е безценни. Слава на Бога! Слава на Бога, брат! Значи, брата беше с неговия брат и с майка му. Райчо е това, Райчо. Значи, имало е такива преждевременна смърт, обесване, самоубийства и така нататък в рода. Просто беше много натоварена. Разбирате, че те нещата не стават за един ден. Това са неща от поколения, които бяха дошли. Обаче вчера Господ направи много, много силно освобождение за него. Ние сме благодарни много, много, много трудно излезе на него. Защото зад него имаше един завет. Но се наложи в един момент да... Защото цялото време духът говореше, даже говореше на езици. Специални такива езици. Както ние говорим на езици, така и някакви... Има и други езици, такива подобни, които са от Сатана обаче. И той просто говореше различни неща и ние заповядахме и ми излизаше, но след като вече се върна момчето Райчо и направи изповед, правилна изповед пред Бога, след това вече се наложи духа да излезе. Така че е много важно хората да се покаят, хората да се обрикат от определени неща и много е важно също, да пускат. Защото има някои, които задържат непростителност. Така, има ли още някой да споделя да видим този брат? Да сподели да видим какво има тук. Кажи, брате, какво става с тебе? Моето свидетелство не е толкова, нали, радикално и толкова велико. Аз си чупих ръката преди две седмици, всъщност на 16-ти,
И всъщност сега пастора е всъщност това ме като попита всъщност какво е станало, аз разбрах, че наистина днес вече съм получил изцеление. Аз мога да пляскам в стара, аз преди не можеш да го правя. Аз съм много зает човек и всъщност Господ като позволя си чупа ръката, всъщност той ми каза, ти за действаш с правилния начин, ти трябва повече да ме търсиш. Аз съм благодарен за тази случка, брат и сестри. Искам повече да посъдим за си на Бога. Слава на Бога ти! Аз казах и на сестрата Петрина, искам да кажа, предстрашим да ви изляза, да кажа свидетелството, може би питате защо детето, което вчера беше с мен, т.е. малката ми дъщеря не е сега, за да каже. Аз съм щастлива, защото тя скоро ще направи 17 години. И когато тръгнахме, аз преди да тръгна, се молех да дойде с мен. Защото не знам, може би хората са за първи път тук, знаят какво е недоверието. Аз не съм я възпитавала в духа на Бога. Разбирате, аз самата скоро познах Бога в себе си. И беше трудно да общувам с 17 годишната ми дъщеря, защото тя не имаше... че от мъка съм се побъркала, разбирате ли? Значи не искам да го гохулствам, искам да бъда съвсем по-човешки да кажа. Вчера, след като ние си тръгнахме, още тя ми каза, че вече вярва, защото преди да тръгне, тя каза, че ще дойда с теб. Не защото вярвам, тя каза, аз вярвам, че има една сила, т.е. тя вътре в себе си знае, че има някаква сила, но аз ще дойда, за да ме изцели. И всъщност ние всички, когато идваме, чакаме чудото да стане веднага. А аз искам да й кажа с нощи, защото тя очакваше, защото тя не може да се вдига ръцете. Не можеше, но аз знам, че това ще стане и беше по всяко следващото. И аз съм щастлива, това искам да споделя с вас. Че когато си тръгнахме, тя каза, че вярва. И другото, което е, понеже е националист, изповядват това нещо и ако някои са запознати, значи националисти са малко крайни и аз славям Бога за това, че тя вчера стисна ръката, ако си спомняте на циганина, който беше след тия паралич, тя му подаде ръка, защото ние всички сме равни, независимо дали сме цигани, българи и каквито и да било. И аз не съм видяла все още нейното изцеление, може би с нов си то, дай Боже да е започнал и аз вярвам, че е така. Но нали, ние като хора искаме да видим крайния резултат, но аз знам, че това ще стане и ще стане само ако аз продължавам да вярвам и Господ и силата е с мен, за да повярва и тя, защото на тези ще му се възпаде върху това, което той дава. И още нещо искам само да кажа, може ли да съм многословна, но исках днес тя да дойде с мен. Аз знам колко трудно ми беше аз да започна да идвам при вас. Дълго време се съпротивлявам, въпреки че четях Библията, но тя не стигаше до мен. Цяла нощ съм се молила. Днес съм се молила и знаете ли на какво отворих? На Матей 13:11 запомнила съм го, защото там е точно за себе. Значи не трябва да сме, ние трябва да сме почваме, когато се посее, да не прегорим, да не ни унищожат племените. И това, което прочетах и за мен беше знак, че аз не трябва в момента да насилвам дъщеря ми да дойде, а тя самата трябва да го пожелае, беше, че Господ казва, притчата беше за нивата, когато е посято зърното и идва през нощта. Вие, приятел, който върля и за плевелите, и тогава слугите питат господаря, да тръгнали са плевели, да отидем и да ги скупнем, това казва, не, ще чакате да върже зърното, защото ако сега ги измъкнете, плевелите вие може да измъкнете и зърното. Така че аз се надявам моето зърно да помисли и племените с време да се отделят. Това е прекрасно, че една момиченце вчера просто Бог обърна сърцето му. Обърна сърцето. Обръщането на сърцето е най-голямото чудо. А ето тази сестра и този брат, трябва да ги видим какво имат. Вие искате нещо да свидетелства. Някой друг има ли? Трябва да видим тази сестра и какво ще каже. Започваме с това. Защо? Защото
Ние побеждаваме дявола чрез кръвта, най-като и Словото на нашето свидетелство. Амин. Вчера в молението в църквата на Стачо Киро, пастор Пламен Петров каза, че се изцелява сърце, в което е пробито. Аз бях на операция, ние ги бяха сложили централен източник. И моето ставане беше само с една единствена поза и тя винаги нараняваше сърце. Като ме изписах от болницата, не се чувствах добре. Чувствах болка. Казах, че сърце не боли, но аз чувствах болка в сърцето. И нямах никакви сили. От вчера тази болка изчезна в моето сърце. И вече не се задъхвам така, както се задъхвах преди това. Освен това искам да кажа още нещо. Пастор Пламен Петров пред това запостене в средата на Явари. Аз не можех да се регистрирам и казах, Бог вижда, аз ще поста, ще премеря. Накрая на поста се подух много. И си помислях, Боже, не може да бъде това нещо. Но ето така стана, че това подуване стана причина да ми открият карцином, който е 6 см и 2 мм. И лекарите казаха, че даже е чудо, че съм оживяла пред този размер на карцинома. Така Бог спаси живота ми. Това е рак, нали? И какво става? Къде е това рак? Няма го. Ама няма го рак. И къде отиде? Слава на Бог. Рак не отиде. Благодаря. Я да чуем да видим, струва ми се, че някой друг видях също. Да. Едно местенце за майка ми, ако обичате. Ето да има едно место, майче. Ела. Ей, това е моето майче. Надявам се, че тези, които имаха да дават свидетелство, съм... А, и вие ли искахте да дадете? Какво ще трябва? Също искам да кажа, че от 8 години начин нещата тук много тормозиха. Това е нощно време, така и от 8 години нещата тормозиха. Страшно много, аз имам, и да ви казах, да,